Макс, дай. Здравейте, драги дами и господа. На канала. Днеска завършихме, може би, първо място. Така да, не първо място, ама... спонсорираме Пенев, че ми даде повечето карти от този дек. Чакай го зумна. Да, Евала за Пенев. Ево и за бюджета, не забравя бюджета. Да, и за бюджета ни. Това Кой е игра? Orcus Dark Magician с замина. Две карти са Dark Magician. 3D. Може би втория най-сенга дек в Точно така, формата. точно така. Engine е буквално 3 карти. Може би след Лабиринт на Драго втория най-сенга дек. Така е, така е. Шатаут за Драго, че падна. Да, шатаут за Драго. Че беше 0-5. Че беше 0-5. Да. И първо почваме с най-силния нормал съмон. Така ли, втория най-силен нормал съмон. Гирс. Той е много як. Всъщност всеки път. Той е най-добрата карта. Много обичам Гирсо. Мога да стане тунер, даже да направим синхро. Ще направим брионак при ерата. Отеля? Разбира се. След това имаме 3 харп хорора. Що ще го unlimited? Да, наистина. И вече Дябел Стар с това нещо е много яко. Забавно е. Спаме Гирсо. Гирсо е Евала за Гирсо. Баксилната карта. Наистина. След това е Nightmare. Много яка карта. Ти не е ли на 3? Не, едно е. Защото може да хвърляме по едно и той хвърля или скелет, или пръчка. Световната пръчка. Скиптъра на Красио. Скелета actually е най-силния. Той е най-добрият стартър. Затова казах, че Гирсо е номер 2. Евала. И след това почваме с короната на Красио. Короната на Красио, която се спами от... Шатаут за Джема. Шатаут за Джем, наистина. Че той им даде също някакви карти. Евала за Джем. Еми да. Да, ако не. Моля! Той напев, знаеш колко навръща. Да, наистина. Кронката Евала. След това имаме... Кой имаме? Да, сега замина енджина. 3 каки Диабел на различни редицата. Евала. Тъй. След това имаме... Който и? Кришендо. Кришендо най-добрият трап. Евала. Чакай малко, значи покаж Дябел Стар енджина. Тихо. Не, първото и сега се сме покажи. Сега почва да занимава енджина. След това имаме Orcs Return, който е тук. Пак, много добра pot-of-greed. Бабел, най-силната карта даже ще остава тук. Прав. Легендите. Foolish Burial, защото е мултифункционална карта. Колко пъти влезе? 0. Ево. След това имаме 3 Wanted-а. Издирваме кака Дябел. Много яка. Чул съм, че Драго много циври за тъскан. Да, циври. Защото в дрофи се му отташат. Точно така. Deception е много як. Разбира се, че не е много. Како е? Защото играем едно такос. Играем едно такос все пак. Спонсорираме Пенев. Бахти сунт. Дате единствената Dark Magician карта в Шатал за Пенев, че е бахти пича. Да, наистина. Благодаря, че ми даде картите. Талант, Колбай. Не е талант. Как беше, бе? Тройният тактически талант на Красо. Точно така, извиняй. И сега просто грома. Краде. Чакай, Краде. Значи първи ефект не интересува, никога не тегли. Никога не тегли. Ти не са отнеш, ашват. Ашват ни винаги. Всеки път. Втория ефект, да се крадем като Красио е много силен. Non-target крадене. И третия ефект, да гледаме ръчичката и да махнем на нещо. Жалко, че не крадем и оттам, че ще идем. И средния пръст на Красо. Почваме с хендтраповете. 3 порули, защото е силно и мога да играя с такова. Ти колко пъти влиза? В интерес на истината много. Никога не влиза. С Джон ти влезе ли поне? Не. Шата за Джон за actually май влезе. Като ми е такова елдлича, като спешъл елдлич от ръка. Да. След това имаме фула. Не я изтеглих никога. Не я изтеглих просто, не я изтеглих. Тото е слава карта. Слава карта. След това имаме Ашкоса. Ето ти влезе. Ти вече не влезе. Не влезе никога. Не я теглих. След това имаме най-яката карта от господин Пенев. Импулс. Спонсорирама, тежко. И 3 импорма. Той влезе ли поне? Той влезе в интерес, наистина. Импърнах Арталион. Чакай. Не. Кажи за унази игра с трите импърма с Джони. Да. С Джони, като играхме. Значи имах 3 импърма, Wanted и една поруля. Значи, почвам
Той почваше всъщност. Така, чао! Пенев! Пенев! Кажи чао на камерата. Чао! Да се абонират! Абонирайте се на канала на Стива! Айде! Айде, мой! Айде! Значи, джойнта почваше и аз му хвърлях в стенбая по руля. И толкова. И толкова, той всъщност на спами е отлич. Мисля, че никой не го интересува тази част. Да, в интересен съм, това е най-късната част. Мисля, трябва да почнеш с нея. Трябваше да почна с нея. Да изгониш хората. Сега е време за екстра река. Дай ти го слушай тук е. Тху, добре, добре. Първо, Галатея. Чакай, кажи на две. На едно. Как на едно е? Защото съм беден, какво очакваш, бе? Чакай, Пенев нямаше. Не. Ебах майката. След това имаме Галатея двойката. Actually, тя е много хубава, защото може да се ползва за ексис. Тая не може, тъпа карта. Бах цялата карта. Наистина. Как е? Колко евро ти бе? В интерес ли си на май 15? Ще и повече. Бах цялата карта. Даже и повече може. След това имаме дългия Гирсо, много як. Удължава се. Удължи се. Майма е много дълъг. Така Дай е, се вижда от къде. Не. може би. След това имаме Красио, Красио, шефа на дека. шефа на дека. Колко пъти открадна? В интерес ли са? Много. Не, бавам се, срещу Джоинт влезе. То трябваше срещу него да влезе. То ако не влезеш Джон. Еми също кой Шатаут за скоро на Джон. След това, какво да продължим ли с линковете? Ми да. Ми хубаво, добре. След това имаме и П, Маскарена, И сколко и приемче. Сопа. Тия двете са в комплект, много яки. Ево. След това имаме Чакай. Шатаут за драго, че в OCG може да играе над бройка да се башва всеки път с екстравенс. точно така. Борис Слорд Драган. Това е много силна карта. Аз му кажа шатаут за монката, че още продължава да играе с като е идеално. Ево. Шатаут за Преско, защото той обича главно Варис, нали? Но той единствено кой става за нещо. Да, в интересна сцена. То другите не му играят. Това Алтва Лайгър, ево, обичам тази карта. След това имаме единствения линк, който не е влизал, Горгона. Ти не е ли пак също взети Кинга? Никога не влезе. Никога. Абсолютно никога. Ти не е ли пак също взети Кинга? Принципно, да. След това имаме фюжените. Почваме с замината. Но първо, магиосника. Този го отворих като Пенев ме замери с пакчето, падна на земята и го отворих. Ево. Евото. Я кажи за пакчето нещо интересно, като замерха отвориха, да? Аз отворих в интересен сцена. Трейсър. Rocket Tracer от OTS-а. Не само отвори два Старлайта между другото. Да, и рязан на Starlight, май. Да, и Starlight на Dark Magician Girl на Мишо. Ево на Мишо. Него на Макси по-скоро. Теорията на за Макси късмета май бачка. Май. След това имаме единствения неповторим Драгун. Циган на черното яке. Точно така. Защото... Геш. Царя на зарчетата. Царя на зарчетата също. Той смени якито на черно. Не от кафяна на черно. От кафяла на черно, да. След това имаме Мурселаго. Ево, той actually влезе. Беше много добра карта. И Силвия. Ти влияй много пъти. Тия влязоха много пъти. Може би Драгуна влезе само един път, by the way. Ето е слаба карта. След това имаме Джингирсо, най-готиния ексис ever. Защото е черен. Защото е черен, буквално. И И карта, която никога не съм вадил, Тифон. Буквално се я взех преди колко месец и никога... Да, и никога не я извадих. Бали, аз трябва да сот тайфона на този тифон. Трябваше. Сигурно не го нямаш да влие. Взех се, когато още играх страйкъри. Извадил съм на точно един път в страйкъри. Миналото лято. Чудесно. Сега са токените да ги показваме. Естествено. Значи имаме Корибо токени и най-важният токен. Американски крошшип. Той е много як. Ти от MP21. Давай. Сега имаме сайден Чакай, хората си мислят, че имаш пари. Наистина. Нямам пари. Значи... Беден си. Беден съм. Значи имаме 3 лансей за Мишо. Ти що не влие на мене? Защото не играх срещу тебе. Не играх срещу тебе, кой да не направи? на мен трябваше аз да слоя сетове, мамо Еми, стара. тъжен вариант съжалявам. Бацилната карта. След това имаме Retaliating C. Ето. Никога не влезе. Знам, ама толкова силна карта, жалост, че... да. Тук силно ще иска влиза. Тази карта беше много забавна карта срещу Мишо. Той ма видя как е махан от Диабел, като я призова. И се чуй, какво прави? Не, почнахме да се смеем двамата, той знае много добре какво се прави. И тази карта в интерес наистина ми спечели дуела. Не, ти го спечели. Добре, аре, лъжи за контента, бе, брат. Аре, Спечели моля. му дуел. Мишо, Аз не брегнах изобщо на 5 капана. Мишо, ти сега бачкаш някъде? Не. Не му и трябва. Безработен. Не му и трябва. Кът кой е, ли? Кът кой е, ли? Не съм като него.
Не е като него. Не е като него. Той не се... Волдемор не се споменате. Няма да ни превземе работата, която няма. Така. След това, тази карта е от Джем. Много му благодаря. Мистейка на арест. Влиза? Влезе в интерес наистина срещу Лазо, Чакай, където... Джонто не са броня, не знаеш. Срещу Джойнто, не. Там не е стига. Теле? Ясно. Ми пишка сторис, брат. Кейт не ми даде. Случва се. Голзен. Да, наистина. Гол за Да. нямах и той не ми даде мистейка на арест. Иначе... Ти не си казал? Тихо е, мокли е. След ти влезе срещу Лазо. И толкова. Как бе? Той пасна буквално. Не бе, Срещу Джонто. Джонто. Джонто фляха И дори карта. ето тази карта Карта влезе срещу Джонито. Не казах коя е, защото е много Тук яка. Джонто не трепери ли? Ами точно там трепери, бе, брат. Чакай са. Остей дека. Я разкажи сега каква е историята с Твин Макса да ядеш лайна. Айде, няма нужда. Добре, айде ще разкажа. Значи, докато бях вкъщи, много ми се сериш. Бях в кола с Живко, Тошко и Негърчето. И аз кам, отивам да сира. И отне към 50 минути нещо такова. Защото си гледах на телефона, гледах се на телефона през цялото време, гледах TikTok, дум скролвах и излизам, отивам, измивам се и сядам, анмютвам се и казвам, защото си мислих, тия пак ще ме питат, пак ще ме гаврят, че съм срал много време и затова им казах просто, ох, как са наядо. И почнаха да ме питат, Макс, ти да не си ял лайна, бе? И аз казвам, не, разбира се, не. И те продължиха да ме гаврят за това. До ден днешен. Коя година слушат? Тази. Не, май предната. Да, май предната беше. Края на предната нещо. Шатал за бингото. Шаутаут за бингото. Така, почваме. Големи шатаути, дай. Шаутаут за тебе, Стиване, разбира се. Най-великия. Шаутаут за Миро Евала. Миро! Еро, пляскай ти, бе! Шаутаут за Миро Евала. Шаутаут за Преско, за дето винаги играем аниме дуели. И някак се стана, още не мога да разбера как стана втори. Как стана втори и съм Не питай. Ти съм мистери. Втори. Шаутаут за Мишо. Системата така реши. Защото е Мишо. Да, ама е с чернояки. Кожено. Шатал за Гиша. Шаутаут за Геша, за Гигана. Бай! Шаутаут за всичките от Добрич. Шаутаут за... Кой си черняк? Не знам. Шаутаут за Митлера, който не дойде. който се Ако за ми разболя. трябва да трепире. Да, за жалост. Биш 56 май в Рега в София. Добре. Мисля, че- Шаутаут за Никито. Ела за Никито. Шаутаут за Косио, че сега ще ни кара. Ела Косио, благодаря ти. За Пенев шаутаут, най-много, защото той има спонсорира възможно най-много. Шаутаут за Джем, защото той също ми даде карти, все пак. За Живко Тошко, за колегите няма. Да, за колегите. За гъбата. За гъбата, шаутаут за Живко, за Тошко, ево, шаутаут. Шатаут за... За кой друг? За Джойнто. Да, за Джойнто, шаутаут за Джойнто, където ми сет на 4, аз просто казах Иван За тайната сушка, Макс, може да я разкажеш. Коя е тайна? Меч светлина. За меч светлина. За Данчо, шатал за Данчо. Данчо е играл срещу някой с оркост. И му е казал меча И Данчо е казал меч светлина на то с оркости. На рандом Да, бан... на рандом банишва господи, оркос крешендо, а не крешендо, бабел. И сега разкажеш какво стана накрая. И накрая загуби. Тази карта е май четвъртия път, който се появява. Абе, никой не знае за четвъртия път. Четвъртия път е този път. Ела. Къде е фойлинга? Няма го, махахме го. Чай, ето го фойлинга на... А какви си е карта тук? Моите спокойно. Ти си играш, аз съм... Не съм играл. Какви си е карта тук? Зести картата. Кри да не види, чай. Шаутаут за зестито, че ми даде тайния сос, който в интерес... Чу, прости как са! Зеси ли ти дай соса? Не. Аз само познай го кой взех. ще го падне. Значи, само го взех и го показах на другите и не го използвах. Показах соса на всички и го върнах на зестито. Не съм го ползвал, само го показах. И това е.
Ами, за толкова. някой друг трябва ли? Не, Ми не, толкова. те заслужават. Те заслужават. Колко процента батерия? Мо? Дюз.